освен мониторинг, бъде се и другите работи, диесове. Освен мониторинг, типа си равни диеси. И не съм това връзка, още тук трябва да вържа един кабел, да се върже аудиото от радиото към компютъра, по-точно обратно от както пасти от компютъра към радиото кабел трябва да вържа, със света ще го направя и съм готов. Абе, аз съм заправил една инсталация от тая на дядо Тичево и кутийка си купих на ръклейска и изобщо една година съм завезал проекта и сега тук една приятелчина накара да взема на кутийка подобна за едно устройство и нали, да му покажа моята и като извадих и се присетих, че това не е довършено и ще трябва като се върна да го направя. Защото аз имам такъв дейта кабел, който е USB към чета на компютъра и това проекта се обезмисля, но там поне имаш и звуковата карта, изолационните трансформатори и трябва да довърша. Продавайте, аз имам такова устройство, от една Янки Куин кръст там цялото производство, само че не съм сложен трансформатор, защото цяло няма. Имам трансформатор, но така не му дойде реда да го довърша, иначе как системата